приятели! Днес ще ви направя едно ревю на Ytto X-Max. Много от вас ми пишат и ме питат какво съм подобрил, какво съм направил, как съм го направил. Днес ще разгледаме всичките апдейти и апгрейди, които са възможни. Така, започваме с бодито. Бодито съм го взел от руснаците Pro Body. Бодито е много здраво. Еквивалент е на корица за къпане на бебета. Бодито съм го тествал, бил съм го. Много бой издържало. Има само тук там е някъде удрано. Но толкова търкаляне по боди няма да издържи стоковото със сигурност. Взел съм му от трак с един скидплей. Скидплея е много важен. Много пъти ме е спасявал. Сложил съм му разни картинки. Добре е нашарено. Купил съм и тази част, която държи също бек протектора, който също много пъти ме е спасявал. За протекция на бодито съм ползвал от тези ленти, които са за колите, на вратите се слагат. Много добре предпазват бодито от удари, от сцепвания. До сега не съм имал някакви забележки от него. Препоръчвам го. Трудно залепва, но пък иначе изглежда красиво и най-важното прави протекцията на бодито много по-добра. Апаратура ползвам Sanwa MT4S. Много по-голям обхват има. Апгрейда поне е тук с грип тейп, който да не се презаля. И удължаване на стеринг уила, който е доста приятен и не натоварва толкова китката при каране. Сменил съм контролера, сложил съм Hobby Link Max 6. Сложил съм му нови конектори, различни от тези на стоковия TRX XT90, 2 броя. Така, отдолу какво съм променил? Сложил съм тези тук подложки шайби, които държат мотора, шасито на мотора. Сложил съм Heavy Duty Arms отпред, отзад и отгоре се сменят тези части. Ето тук съм го напълнил с Poxipol, както и тук частите от диференциал и тях съм ги напълнил с Poxipol за по-голяма здравина. Също в дифовете съм сложил от тези силиконови тапи за уши, които са такива. За батериите ползвам гумени подложки отдолу. Когато се скача на някакви места, си ги слагам, те ме потяват удара при падане и предпазват и батерията. Така, ползваме Dust Cover. Най-вече го ползвам зимата и есента, за да не влизат разни боклуци. Много лесно се залепва с велкро. Много лесно се маха и циповете доста добре работят. Какво имаме друго? Имаме хексове, които са 13 мм дебели. Също така имаме RPM главини с лагери, които са 4 броя, по-големи, защото не издържат стоковите. Отзад също имаме RPM главини, също имаме така 13 мм хекс гайка. Ползвал съм дългите болтове, не тези оси, които са стоковите, защото при голямо натоварване и усукване осите излизат.
Затова се купуват на цен едни болтове, които се пробиват тук, да излезе болта и се завиват с гайка. Тук съм ползвал и отгоре и отдолу. Тук съм ползвал само отдолу, защото отдолу излиза повече, отгоре никога не ми е излизал. Също така има проблем при завиването, когато завиваш, тук опира тази част в гайка. Не е окей. Така. Пружините, които съм взел, са по-дебели от стоковите, титаниеви, много по-здрави. Също така съм сменил и шишовете на амортисьора. Те са на Traxxas, също по-дебели, по-здрави, титаниеви. На всичките амортисьори са сменени. Тук съм ползвал маншони, отпред и отзад съм сложил, като на главините отпред не можах да сложа. Тук съм ползвал елементи от верига за колело, като импровизирани шайби, но много добре спят. И до сега не ми е излизал пин от шоковете. Гумите стоковите не издържаха много, вижда се. Затова си взех на ProLine Badlands MX43, които се завиват с винчета, няма лепило. Казва, че са по-здрави и наистина доста издържаха, като размери са почти еднакви. Грипът е много добър на асфалт, както и на трева с тях. Ето какво има и под маншоните. Това са див-къповете. Див-къпове съм си взел от по-дебелите, които имат 4 канала и които позволяват, когато се изхъбят и се изтъркат каналите, веднага мога да прескочиш на другите два. И получаваш за тази цена 2 пъти повече каране от тези къпове от стандартните стокови. Това е апгрейда, който съм направил на X-Max. X-Max, единствените му недостатъци, когато излезе стоков от магазина, са гумите, които много лесно се взривяват. И тези тук главини, които самите лагерчета са толкова малки, че не издържат на удари и на скокове и заминават след 2-3 батерии. Като цяло съм доволен от X-Max. Продължавам да го апгрейдвам. За повече информация следете ни в YouTube, Bash Modelist, също ни следете и във Facebook. И там имаме страница. Абонирайте се за канала и до скоро башване. Peace!